Всеки си във филма и си цика ролята, ама някои филмари ми тестват волята. Тук има най-известните парцали, най-смешните газари, най-чистите бълхари и още доста неща, които те карат да се метнеш през моста. Нещата са абсурдни, курви се правят на труни и на морални. Нещата са скандални, даже аз имам история с такава, която е толкова добра, че на всеки се дарава. Повтаряше колко е свестна, как е далече от лесно. Още тогава ме удари съмнението. Опитваше се да убеди себе си как не е такава и мене също. Знаех, че това не е присъщо за човек, който си вярва. Щом човек за безгрешен се изкарва със себе си, често се скарва. Беше ми обиколила половината познати, но те бяха запознати, че е лесна. Има курвенско тесна, или защото никой няма да я върже. В нейния случай е това, ама я хванах за ръка и попадна. Знах още тогава, че е тежко да си с леки жени. Няма начин накрая да не боли. Да бях слушал баща ми, който ми каза: бягай и я би, използвай лъжи. Струва си, ако до тебе някой я лежи. Съжалявам само за едно, че не се възползвах от това курвенско бедро. Ама да си го начука, има нов, а то нов. Май е бил тръгна на лов, за лесна плячка, но е получил деформирана квачка. Поне се ползвах за играчка. Нека да съм буклук, но ми е прескура. Това ми подейства като процедура. Затова сега гледам коя с какво се убежда. Така с думи се побеждава. Тук убежденията ги ползват за отеха. Педерашче, не се хвали с скъпа дреха, защото това е грешка. Само ефтини курвета се кефят на скъпа дръжка, но те стават само за тръба. Едва ли ще живееш любовта с някоя тръба, едва ли ще вкараш гол с някоя града. Не знам дали си мислил на това. Внимайте, деца, парцалите са само за бърсане и нищо повече. Сами виждате, че от тях ми идва в повече.